А България междувременно поиска спиране на внос на яйца с произход от Украина. Това стана на вчерашното заседание на Съвета на Европейския съюз по земеделие. Искането е по настояване на Съюза на птицевъдите в България, като основният им мотив е, че вносът на украински яйца надхвърли от 10%, което пък подбива от цената им. Още за исканията от Георги Карамфилов. Българските птицевъди са единодушни, че в България се прекалява с вноса на украински яйца, което водело до дисбаланс на пазара и нереалистично ниски цени, които пречат на тяхната продукция. В България вече отдавна надхвърли 10% от общия внос, така че влиянието вече на украинските яйца е изключително голямо и това доведе до понижаване на цените. В България в момента продаваме яйцата в България 10% под европейската цена. Според председателя на Комисията по стокови борси и тържища, българският пазар може да се пренасити и с друг вид яйца. По думите му, птицевъдите в България трябва да се кооперират на едро, за да могат да са конкурентни на големите играчи като Украина. Така както могат да дойдат полски яйца, така могат да дойдат и немски яйца, и френски яйца. Естествено, че нашите производители не могат да бъдат извън конкурентната среда. Конкурентната среда винаги ще ги притеснява. Българските яйца са доста високо качество и в никакъв случай не са чак с такава разлика по-скъпи, че да не се изберат българските яйца. Птицевъдите у нас обаче твърдят, че в другите страни от Европейския съюз украински яйца се внасят, но се продават в много по-малки мащаби. В Полша, в Нидерландия влизат големи количества украински яйца, основно за преработка. В Полша вероятно и за реекспорт, но този реекспорт е по-скоро към трети страни, отколкото в границите на Европейския съюз. Земеделският министър застана зад исканията на бранша, като заяви в Брюксел, че първите 6 месеца на тази година са били внесени 2 милиона и 600 хиляди украински яйца, което е 5 пъти повече спрямо миналата година. Комисията на база предоставени данни от наша страна в момента ще извърши проверка чисто нормативно. Дали това, което сме го дали ние като данни, наистина оказва този негативен ефект. Не мога да се ангажирам със срок. В момента се движим по строго определените правила на Европейската комисия. Искането на България ще бъде подкрепено и от Румъния. За новините на Нова, Георги Карамфилов. А сега за твоя ден, включване от Брюксел, кореспондентът на клуб Зет Момчил Инджов е на линия. Момчи, здравей, радвам се да те видя. Добро утро. Да чуя. Чувам те прекрасно. Кажи ни сега, докъде ще стигне това искане за спиране на внос на яйца от Украина вчера на заседанието на Съвета по земеделие? Това, което ни разказа и Георги Карамфил в ефира преди малко. Всичко това трябва да бъде обсъдено, трябва да бъдат проучени анализите и данните, които, както каза вчера министър Георги Таков, ние сме предоставили. И тогава ще бъде взето решение. Сега нека да си припомним, че преди 3 месеца пак по наше искане Европейската комисия ограничи вноса на яйцата. Това също си го припомнихме вчера. Но сега вече прибягваме и до тази мярка, тъй като според нашите производители птицевъди, тя не е довела до очакваният ефект. Сега всяка страна има свое право да, вие знаете, за тези автономни търговски мерки, вече всяка страна може да даде сигнал и вече Европейската комисия да го обсъди и да реши дали да налага ограничение или да удря така наречената внезапна спирачка. Само преди един месец пък бе спрян вносът на украински мед. На 21 август беше решено това. Така че не е нищо ново. Това, което лично на мен ми прави впечатление, че някакси много шум се вдига, когато става дума за внос от Украина, именно от Украина, защото със сигурност не се внасят яйца от Украина. Това от една страна. От друга страна, наистина, ако пък те се внасят на цени по-ниски от пазарните, това е един сериозен проблем. Тук вече има по-следващи и по-учени хора от мене и те ще кажат. Нали, да смятаме, че това, което все пак цял министър ни го казва и би трябвало да не ни лъже министъра. Искрено вярвам и се надявам на това. И големият проблем е всъщност в търговците, които внасят. Не, защото тези яйца не се внасят от птицевъдите, но вие знаете, че има една приказка. Нали? То малко трябва да я перифразираме, но приказката е: дайте ми една дефицитна стока и за една нощ ще стане милионер. Тук вече става дума за нещо по-различно. Момче, кажи ми, има ли други държави, които са внесли такова искане, подобно на нашето? Конкретно значи, за яйцата или не? За яйцата не. За яйцата не. Но, например, Италия е поискала забрана за вноса на ориз от някои държави, сред които са Украина и Молдова. Пак вчера.
на вчерашния съвет. Германия пък е поискала, настояла да не се внасят препарати за растителна защита от някоя държава. Тоест всяка държава, то за това и този съвет земеделие, който се събира един път месечно, за да се обсъждат част от обсъжданите въпроси са и тези проблеми. Тоест всяка държава съобщава и казва и се оплаква от съответните проблеми, които има. Значи очевидно на Италия проблемът е с уриза, а на България проблемът е с яйцата. Да. Така че има. Това, което вчера късно вечерта каза вече, когато завърши съветът, унгарския министър на земеделието Жолт Фелдман, каза, че все по-често, последните месеци все по-често зачестяват оплакванията на страните от нелоялен внос, нелоялна конкуренция, от което си прави извода, че не Украина е виновна, са виновни търговците. Разбрах, но и те си гонят своя интерес. Разбрах. Кога ще се вземе окончателно решение? Заобщо как вървят разглежданията срок, на такива искания? Срок не се. Срок няма как да бъде поставен. Вече самата комисия трябва да направи проучването и да вземе решение. Нали? Дали да се удари внезапната спирачка, после вече трябва да бъде одобрено окончателно и от съвета на Европейския съюз, състоящ се от представителите на държавите членки, но обикновено горе-долу, може би месец отнемат такива. Горе-долу, обикновено месец. Ще следим процесите в Брюксел. Кажи ни на финала, само очакваме изслушването на еврокомисарите, сред които и нашия еврокомисар Екатерина Захариева, за която пък Политико написа, че вероятно е възможно да бъде сред петте, които ще бъдат отстранени след това изслушване, което предстои. Какви са към момента информациите по темата? Разбира се, в сферата на спекулациите сме. Много накратко. Очаква се, очакванията са да стане ноември месец, тъй като има, все пак и парламента е взет с една своя програма, която е изготвена предварително. Освен това, не е започнала още проверката на комисията по правни въпроси. Тя се очаква някъде към края на септември да започне. Защото е възможно още и комисията да отхвърли някого, не е изключено. Mm-hmm. И ако комисията каже, че някой е в конфликт на интереси, той въобще не може да се явява на изслушване, което означава, че държавата, съответната държава, трябва да издигне нов кандидат и вече той да мине среща с Урсула фон дер Лайен и да бъде номиниран и така нататък. Така че по-рано от ноември няма. Едва ли ще бъде по-рано от ноември. И общо, окончателно вече крайният срок, не по-рано от декември ще встъпи в длъжност новата Европейска комисия, но до тогава ще си работи съгласно. Развръзката ноември месец ще имаме, така или иначе, след като се проведе изслушването. Може би. Благодаря ти, Момчил Инджов, кореспондент на Клуб Z в Брюксел, наш колега, на когото разчитаме в такива ситуации за тези бързи включвания, макар и от разстояние. Сега, уважаеми зрители, една реклама. Очаквам тук при мен доцент Трифон Вълков.